Продължаваме с анализ на хода на войната в Украйна. Русия отново заплаши с ядрено оръжие и обяви, че започва учение за употреба на тактическо ядрено оръжие. В същото време анализи от фронта показват, че Русия струпва нови войски по северните граници на Украйна. Всичко това коментираме с военни експерти, бивш министър на отбраната Ангел Найденов. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Благодаря ви, че сте тук. Господин Найденов, представлява ли някакъв риск за Европа, за България това военно учение на Русия с тактическо ядрено оръжие, което предстои да започне? Сега, по принцип, учение, тренировки на силите, които са свързани с подготовката и използването на ядрени оръжия, стратегически или тактически, се провеждат редовно. Очевидно, в всяка една, поне от основните държави, които разполагат с ядрено оръжие. В този смисъл няма нищо изненадващо в факта, че ще бъде проведено учение, което е насочено към проверка на готовността на нестратегическите оръжия, както беше информацията, която е с източник от Руската федерация. Но от друга страна, разбира се, всяко подобно учение, особено в територии, които се предполага, че ще бъдат територия, на която ще се проведе учението. Това е западния военен окръг на Русия, т.е. териториите, които граничат с Украйна, разбира се, представлява ново ниво на напрежение и съответно ескалация на риск. А нека да кажем, че обект на това учение ще бъде целият кръг от въпроси, които са свързани с подготовката и използването на тактически ядрени оръжия. Ако разполагаме с време, можем да коментираме какво представляват тактическите ядрени оръжия. На практика няма ясна дефиниция, но разликата с стратегическата е в тяхната мощност. От 0,4 до 10 килотона тротилов еквивалент. Някои експерти слагат вече и между 10 и 20 килотона, като носители на тактически ядрени оръжия могат да бъдат ракети, в това число крилати ракети. Може ли да кажете горе-долу какви са пораженията от един такъв? Зависи за да може да си го представим, защото килотонът. Зависи, разбира се, да, от мощността на ядрените бойни глави, но същевременно могат да бъдат авиобомби, могат да бъдат и ядрени заряди, които се поставят в снаряди и стрелвани от, да кажем така, артилерийски установки. Представа за мощността на тактическо ядрено оръжие можем да добием, ако се върнем към кадрите и епизодите от Хирошима. Там е за първи път използвана ядрена бомба с мощност от 13 килотона. Знаем какви са разрушенията, стотиците хиляди жертви, десетки квадратни километра поразена територия, повишен радиационен фон, унищожени материални сгради и съответно ресурси. Десетки години продължава въздействието на този радиационен фон, на радиацията върху здравето на хората. Но пак казвам, зависи от мощността на използваните тактически ядрени оръжия. А това учение, което обхваща, както казвате вие, всички аспекти от използването на такова тактическо ядрено оръжие, означава ли, че Русия се приближава до използването на такова? Не за първи път знаем, тя заплашва с ядрен удар. Не само Украйна, но и страни, които помагат на Украйна. Последната ескалация на напрежението, която продължава и в момента като дипломатическо напрежение, е между Москва и Париж, след заявките на френския президент, че не е изключено да се изпратят войски в Украина. Да, по-близо ли сме до използване на това? Коментари и въпросите, които задавате, са точно в посоката, която може да ни очертае фактически риска и съответно напрежението, които се пораждат от учение и съответно от заплахите за използване на ядрено оръжие. Вижте, руският президент разпореди провеждането на това учение и се твърди, че той е в отговор на изявленията на редица западни политици, на висши военни, на държавни ръководители за възможното изпращане на сухопътни войски, западни сухопътни войски на територията на Украйна. Разбира се, тук се правят оговорките, че не става дума за войски, които биха участвали в преки бойни действия. Така или иначе,
Руската федерация прави изявление, че ще смята това за въвличане в конфликта на страните, които изпратят такива войски. Същевременно отпадат от ограниченията пред западни оръжия за използването им, да кажем, за удари на руска територия, което също е аргумент, който се използва при обосноваване на провеждането на това учение от Руската федерация. Сега, това, да кажем, е поредната брънка в едно поведение на враждебност и на заплахи, които се отправят от страна на Руската федерация към така наречения според тях колективен Запад. Споменахте, че не за първи път се използва ядрената карта. Да, това в някаква степен представлява заплаха, насочена към сдържане на западната активност и съответно към намаляване на решимостта и обема на военната подкрепа от страна на Запада за Украина. Впрочем, има известен резултат от използването на тези заплахи. Вижте само дългия дебат около изпращането на ракети с по-голям обсег на действия и до сега, да кажем, Германия отказва изпращането на притежаваните от тях ракети Таурус с обсег от около 300 или малко над 300 км. Така че има определена аргументация от руска страна. Сега, експертите са разделени в мнението си дали това представлява непосредствен риск. Изтекли документи показват, че има доста нисък праг на допустимост на използването на ядрено оръжие от страна на Руската федерация. Дори срещу Украина само? Дори срещу Украина или срещу други държави, които биха били по някакъв начин въвлечени в конфликта и в войната в Украина. Всъщност това е смисъл на заплахите, които отправя Русия по отношение на страните от Запада. От друга страна, обаче, да си даваме сметка, че една от посоките, в които се развива военния потенциал на Русия, това е ракетно-ядрената посока. Те залагат на този компонент от военната си мощ, защото има несъпоставимост, да кажем така, в потенциалите на конвенционалните оръжия, човешките ресурси, икономическата мощ между Русия и, да кажем, страните от НАТО. Или между Русия и Китай. Аз мисля, че в този случай по-скоро става дума за демонстрация на възможности, наистина за така шантаж в някаква, шантаж в някаква степен от страна на Руската федерация, а не за непосредствен риск от използване на тактическото оръжие. В същото време анализатори Института за изследване на войната съобщава, че Русия струпва около 50 000 армия по северните граници на Украина, че готви евентуално нападение срещу Харков, срещу Суми. Доколко вероятен е според вас този сценарий, доколко вероятно е Русия да успее да превземе някой от тези украински области? Може би все пак да дам някаква по-обща картина на това, което се случва на фронта, започвайки с факта, че има няколко направления, в които в момента се разполага руската активност, активността на руските войскови части. Това са в направленията от Бахмут към град Часов Яр. На практика това е вратата към пълното овладяване на Донбас, по-скоро към останалите два големи града, които са под украински контрол, Славянски и Краматорск. Второто направление, това е на запад от Авдеевка, наскоро превзета, по-скоро през месец февруари, от руските части, което им откри поле на запад за развитие на настъпателна операция. Третото направление на юг, това е в Запорожието, населеното място Роботине, където има, да кажем, открита територия, позволяваща провеждането на сухопътни действия. На север това е направлението по оста Бахмут и Лиман, което по същество се движи по границата между Харковска и между Донецка област. И това, което вие споменавате, струпването на войски в областите Брянск, Белгород, Курск на руска територия, като се смята, че това е струпване, което предшества провеждането на голяма настъпателна операция в летните месеци.
Защо Харков? Разбира се, тук се споменава и направлението на Сумска област, като много от анализаторите смятат, че руските сили могат и да осъществят настъпателни действия, но не са достатъчни, за да овладеят двата града. В случая Харков и Суми. Защо обаче Харков? Освен, че има символично значение, да кажем така, потенциалното овладяване на втория по големина град в Украйна. Другото, което се подчертава от руските държавни представители, всъщност първия, който посочва Харков като потенциална цел на бъдеща настъпателна операция, това е руският външен министър Лавров. Защото Харков се разглежда като основна точка в така наречената буферна санитарна зона между територията на Украйна и между граничните територии на Руската федерация. Един план, за който говори руският президент Путин. Второ, дори да не бъде очертано направлението към Харков, това ще означава и изисква от украинска страна да бъдат прехвърлени допълнителни сили за опор. Което пък от друга страна означава да се отслаби отбраната и да се оголят участъци по фронтовата линия на юг от Харковска област. Тоест Украина ще трябва да избира дали да защитава севера или юга, така ли? Точно така. Предвид на няколко фактора, това е трудно решение пред украинското командване. Тези фактори какви са? Това е критичният недостиг на боеприпаси, на ракети, на артилерия, на ПВО системи. От друга страна, така, недостига на личен състав за украинската армия. Все още не е приложен в действие закона за мобилизация. Очевидно изпитват затруднения с набиране на състав за украинските въоръжени сили. Така че всяко прехвърляне на войски означава някъде да бъде отслабена отбраната по фронтовата линия. А тази американска помощ, която беше отпусната сега близо 61 милиарда, за какво ще помогне? Може ли да спре едно такова настъпление на север, да предотврати превземането на Харков? Смята се, че тази активност от страна на руските войски цели да използват тъкмо времето, промеждутъка, паузата до пристигането на американската помощ. Вижте, Украйна се нуждае от наличието на 5 фактора, за да разчита на някакъв успех. На първо място това са дроновете. На следващо място това са самолети. Да кажем така, късните месеци на лятото или началото на есента се очаква пристигането на самолетите F-16, на които много се разчита за осигуряване все пак на някакво присъствие в въздушното пространство на територията на Украйна за украинските военно-въздушни сили. Третия фактор е, разбира се, предоставянето на военна помощ. Тук се очертават няколко направления, ПВО системи, артилерия, боеприпаси, ракети с голям обсек на действия. Другите два фактора са така пълно ангажиране на украинската икономика по отношение на военното производство, ангажирането на военната индустрия. И последният фактор, това е мобилизацията. По-малко от минута ни остава до финала. Много важен въпрос. Румъния обяви, че ще търси начин да предостави една от системите си за противовъздушна отбрана Patriot на Украйна. Българският служебен премиер Димитър Главчев пък е провел видеоконферентен разговор с украинския премиер Денис Шмихал и говори за допълнителна военна помощ от страна на България за Украйна. Може ли България да си позволи да се лиши от някоя от ПВО системите си? Много кратък отговор, защото времето ни е към края си. Струва ми се, че до момента, в който нямаме гаранции, че можем да компенсираме предоставянето на каквото и да е от българската, да кажем така, противовъздушна отбрана, съответно от системите, не бихме могли да си позволим да предоставим или да се лишим. А това, за което става дума по отношение на Румъния, е отговор на настояването на украинския президент, че са необходими между 4 и 7 батареи Patriot, които те очакват да бъдат предоставени или от САЩ, или от страни членки на НАТО. Една от тези страни, които имат договор от 2020 година за получаване на новопроизведени системи Patriot, е Румъния. Не съм сигурен обаче, че и те биха се лишили,
доколкото видяхме случващото се в граничните територии с Украина по река Дунав. Или най-малкото и те не биха си позволили да се лишат, ако нямат гаранциите за надежна защита на своето въздушно пространство. Много ви благодаря за този анализ.